Общо взето първото по време доста плахо играхме и наистина не дадохме на Литекс почти никакви шансове за да отбележат гол. И странно защо, защото искахме, преди мача говорихме, да атакуваме повече и по фланговете, и през средата. Но не се получи и естествено отново мал шанс. Автогол си вкарахме, тъй като Литекс не са вкарали гол. Това е наш автогол. От никаква, почти никаква ситуация. Топката може би излизаше в тъч и вкараха гол. След това видяхте, че имахме 2-3 положения. Много по-чисти от тяхното. Не можахме да ги отбележим и Литекс победих. Въпроси към Велев. Колеги, въпроси към Велев. Заповядайте. Господин Велев, наистина по-чисти ситуации бяха за вашия отбор. Литекс контролираше топката. Така ли бяхте решили, така ли бяхте сложили да играете прибрана и на контратака? Не. Второто по време видяхте, че не играхме само на контратака. Имахме и нашите положения. Като цяло искахме повече в средата на терена да се води играта. Така и стана. Но пак ще се върна. Играхме доста плахо и несигурно през първото по време. Литекс повече задържаше топката и ние трябваше много често да правим нарушения, за да взимаме топката. Въпрос. Господин Велев, шести пореден мач с победа. Криза ли е слаби и ще успеете ли да вдигнете отбора за финал? Ще успеем да го вдигнем, да. Криза ли е слаби? Ми не знам дали е в криза. Вие как го наричате? Криза? Значи може сме в някаква криза. Мислите само към финала за купата ли са насочени? Не. Определено не са насочени, но така се получават. Виждате, че си вкарваме автогол. Отборите трудно ни побеждават, както виждате. Ние сами се биеме. Значи трябва да знаете, като се гледа матч, да прецените какво е положението. Аз мисля, че можеше да не се отбележи гол този матч. А ние си вкарахме автогол. Заповядайте, Ценко. Това, че Славя не може да изпадне, прави ли по-спокойно преди финала за матч? Ние винаги сме спокойни, така че а това, че Славия няма да изпадне, то е ясно. Други въпроси към Бели? Вчера Славия каза, че очаква Бели като футболистите играят за честта на клуба. Видяхте ли го в тях днес? Видях го, имаше старания. В момчетата видях, че и второто по време се дигнаха, на последни усилия направиха. Видяхте, че се изпусна такова положение просто. И това е бразилец, човек от чужбина, привлечен с пари, получава висока заплата. Не можа да вкара гол, нали? Можеше да излъжи вратаря и да вкара гол, но не го направи. А пък ние си вкарахме същевременно автогол. А още въпрос там за път. Това според мен е. Според мен е вече до умение, тъй като непрекъснато дори и в предишния матч в Сливен изпуснахме между 7 и 8 чисти положения за гол. Не можахме да отбележим, отбелязахме само един. Така че и днес имахме възможност да изравниме, не можахме да изравниме. Други въпроси към Емил Велев. Има тук. Заповядай. Славия, готова ли с подобна игра да се представи на ниво в Европа? Ще видите на 20... Моля? Европа, в Европа. Ако се класираме, тогава ще мислиме за Европа. Нека да отиде до финала да играе. Благодаря ви.